Обещавам, че ще се справите с акарите и алергените от дома, защото подарявам най-мощната прахосмукачка от Jimmy против акари BX7 Pro Max. Играта е в Instagram, така че побързайте да ме последвате. Да, точно така, тя притежава всички необходими функции. Забележете, графенов нагревател, който достига 65 градуса за отрицателно време върху всякакви повърхности. И още UV стерилизация, отделяне на иони, сензор за откриване на прах и акари. И всичко това ще ви избави от акарите в матраците, диваните, столовете, за най-добра грижа на цялото семейство. Единственото нещо, което трябва да направиш, е да последваш моя профил, както и новият профил, който развивам на тема чистене, slayhome.com. И да тагнеш максимално много приятели в коментарите. Всеки нов коментар е по-голям шанс за спечелване на награда. Успех на всички и ще изтеглим победителят на 31 януари. Владей дома си с Slay Home!